Здравейте, мили мои! Радвам се да ви видя всички тук. От доста време не съм имала такъв свободен, безплатен вебинар. Този, който сега организирам, е на тема време за превръщане или връщане в себе си. Аз живея с природните цикли. Нека да изчакаме още една-две минутки, за да се съберем всички и тогава ще започнем. Аз през това време мога да се опитам да превключа към презентацията. Ами, мисля, че вече можем да започваме. Отново, добре дошли на всички вас. Много съм благодарна за това, че сме заедно днес. Аз съм Фани Триандафилидо, за тези, които не ме познават все още. И съм домакин на първият от много време насам, както вече казах, безплатен уебинар на тема време за превръщане или връщане в себе си. Аз живея с природните цикли. Днес сме тук заедно, за да направим живота си по-лек, по-смислен и по-красив. Малко по-късно ще имам шанса да ви се представя по-подробно, така че да имате някакво понятие, коя съм аз и какво правя. Сега ще започнем с презентация, върху която ще говоря във връзка с днешната тема "Аз живея с природните цикли". За какво ще си говорим днес? Ето така ще ни е по-лесно да виждаме що е то природен цикъл и видове, как и защо сме се откъснали от циклите на Земята, защо трябва да живеем в съответствие с тях, слънчеви цикли и сезони, лунни цикли и женски кръгове. Ще споделя нещо повече за мен и ще направим един кратък ритуал, който е подарък за вас. Моята изненада за вас ще ви представя и след това ще имаме кратко време за въпроси. И така да започваме. Природни цикли. Склонни сме да си мислим, че трябва да живеем в едно темпо и в един ритъм, но природата не съществува в един ритъм. Имаме приливи и отливи през цялото време. Какво представлява природният цикъл? Ако трябва да го погледнем по-научному, природният цикъл е повтарящ се ритъм на движение, промяна и покой, който съществува независимо от човека, но човека винаги е бил част от него. Цикълът включва раждане, растеж, зрялост, отмиране, почивка и ново раждане. Това не е линия, а е кръг. И всяка древна лечителска система го е разбирала именно така. Защо природните цикли са важни? Всички традиционни системи на лечение, като започнете аюрведа, традиционна китайска медицина, шамански, земни практики, всички стари такива системи изхождат от едно и също разбиране. То е, че когато живеем в синхрон с ритмите на природата, здравето се поддържа естествено. А когато се откъснем от тях, се появява дисбаланс. В какво може да се прояви този дисбаланс? В физическо изтощение, емоционална нестабилност, тревожност, агресия, загуба на посока и смисъл. Не защото правим нещо погрешно, а защото се движим срещу течението, вместо да се движим с него. Кои са основните видове природни цикли? Разбира се, първия е така известния денонощен цикъл. Според Аюрведа, денят се движи през дошите последния начин. Сутрин имаме забавен цикъл, бавност, стабилност. Това е така наречената кафа. На обяд имаме огън, сила, метаболизъм. Това е така наречената пита, който е запознат с дошите. А вечер имаме движение и нервна система, активация. Това е така наречената вата. Затова, ако ядем тежко вечер, тежка храна, объркваме вата. Ако не почиваме нощем, изчерпваме пита и така нататък. Ако трябва да се обърнем към традиционната китайска медицина,
всеки орган има час на активност. През нощта, например, работи черния дроб, жлъчката и дълбокото възстановяване на целия организъм. Следващия цикъл е лунният цикъл. Луната управлява течностите, емоциите и несъзнаваното. Имаме два основни лунни цикъла, пълнолуние и новолуние, и два междинни, първа и последна четвърт. Всички ги знаем и после ще поговорим малко по-подробно за тях. Нашите предци са се съобразявали и са използвали лунните цикли за лечебни практики, ритуали и детокс. Следващия цикъл е слънчевия и сезонен цикъл. Това е най-дълбокия и видим цикъл. Тук са всеизвестните 4 сезона. Ако се обърнем и ги свържем с традиционната китайска медицина, ето как ще ни изглеждат. Пролетта се асоциира с елемента дърво. Подходящо време е за детокс и ново начало. Свързва се с орган черен дроб. Лятото се асоциира с огъня, когато е време за действие, за активност, за изява, за радост, за връзки, а органа, с който се асоциира, е сърце. Есента се асоциира с метала. Време е за пускане и равносметка, за прибиране навътре, а органът, с който си взаимодейства, са белите дробове. Зимата се асоциира с водата. Това е време за покой и тишина, за мъдрост, но също и за страх. Органът, с който се асоциира, са бъбреците. И последните цикли, това са жизнените човешки цикли. Всички системи признават, че животът има своите фази. Детство, което е свързано с растеж, зрялост, което е свързано с действие и по-късните години, които са свързани с интеграция и мъдрост. Проблемът на съвременното общество е, че изисква от всички да бъдат в непрекъснато лято. Как ни влияят природните цикли? Когато ги следваме, имаме повече енергия и по-малко вътрешна борба, по-добра регулация на емоциите и по-дълбоко усещане за смисъл. А когато ги игнорираме, тялото започва да говори, психиката се напряга, появяват се крайности. Сега нека да разгледаме по-детайлно всичко това. Как и защо сме се откъснали от естествените цикли? Историята за нашата връзка с тези цикли е много стара. Древните са го разбирали и са живеели според циклите на природата. Например, египетската цивилизация признава важната връзка между хората, природата и божествата. Въпреки че Нил тече на север, древните египтяни вярвали, че Слънцето, техния бог, изгрява от едната страна и залязва от другата, преминавайки през подземния свят, за да започне своя цикъл отново на другия ден. И ярката звезда, наречена Сириус, която те много са уважавали, възвестявала от небето годишните наводнения, които носели тиня за напояване и обогатяване на културите. Тоест тя била свързана с тяхното селско стопанство и с неговия цикъл. Животът там преди около 5000 години имал цикличен характер, опирайки се на този древен астрологичен календар. Ако погледнем на изток, даоизма, например, дао всъщност значи пътя на природата. Даоизма вярва, че самата природа е божествена и че трябва да живеем в хармония с нея, с природните цикли, с всичките природни системи. Планините в Япония пък, монашеските комплекси и светилища познават силите на природата и живеят в хармония с природните цикли. Ведическата философия на Индия, както повечето от вас знаят, винаги е наблягала на човешката връзка с природата. Ведизма е начин на живот, който е основан на писания, наречени араняки или горски книги, които са написани от мъдреците, живеещи в гората. Те съдържат някои от най-ранните послания, които показват необходимостта от това човек да живее заедно с природата, да се отнася етично с нея, да я уважава, да съобразява живота си с циклите й. В Америка местните култури, като инките, имат дълга традиция, зачитайки връзката между човека и природата. В Андите Пачамама е най-разпространеното име за майката земя. Обикновено използвано в кечуа, аймара и дори в испански език.
Ще ви прочета един цитат на Анел де Олива, който записва термина в основния му смисъл. Те също се покланяха на плодородната земя, която наричат Пача Мама, което означава плодородна майка земя. И така тази концепция предава връзката между човечеството и природата, като по този начин отдава дължимото уважение на природата. Може би най-големият урок, който трябва да запомним тук от тези древни традиции е и най-простия, че трябва да почитаме творението, като поддържаме връзката си с природата непоклатима. Това твърдение ни показва и е пример за това как древните цивилизации са гледали на човешкото тяло във връзка с майката Земя и как хармонията с природата е била същността на доброто здраве. Природата е наше огледало. Циклите несъмнено оказват влияние върху нас. Всеки от тях, денонощния, така наречен циркаден ритъм, циклите на луната, менструалните цикли, сезонните цикли, колелото на годината при индианците, всичко това е свързано с нашите собствени цикли на нашия живот. Ние вътрешно някак си го разбираме, но по-голямата част или не обръщаме внимание на това, или сме го забравили, или го игнорираме. Това, което се случва през годините, е, че забравяме истинската си природа заради комфорт и удобство, заради материално имане на вещи, консуматорство, пропагандираните толкова дълго от западните общества неща, заради изборите в крайна сметка, които правим. Съвременният начин на живот по последните тук 20 години, който се характеризира с постоянни екрани, интернет, изкуствено осветление, свръхпроизводителност, изкуствените храни, какво да кажем, за тях отровите, всичко това допринася за нашата откъснатост от природата. Тези неща имат дълбоко отрицателно въздействие не само на индивидуално ниво, което усещаме по здравето и психиката си, но и на обществено ниво. Всъщност тези промени са настъпили сравнително скоро през последните 2 века, особено след индустриалната революция в края на 18 век. Така че имаме време да ги поправим. На обществено ниво загубата на тези естествени ритми и връзка с циклите на природата допринася за редица екологични и социални предизвикателства, изостряйки и създавайки проблеми като изменението на климата, загубата на биологични видове, изчерпването на природните ресурси. Свидетели сме на всичко това в момента, няма защо да ги повтаряме много пъти. На индивидуално ниво, знаете, нарастват проблемите с физическото, с психическото здраве. Много хора, много повече хора от преди да речеме 200 години сега са по-склонни към хронични заболявания, проблеми с психичното здраве, свързани с стреса, разстройства на психиката. Освен това, има проучвания, които показват връзката между повишената урбанизация и нарастването на проблемите с психичното здраве, включително възникване на депресия и тревожност. Но този начин на живот често пренебрегва естествените ритми, както вече споделихме, и по този начин нашето време за активност и почивка някак се минава на заден план. Затова и толкова често изпитваме нарушения с съня, будим се нощно време, усещаме хронична умора. Също така, какво да кажем за хората, които изпитват бърнаут, така наречената модерна офисна болест на прегарянето. И още потискаме емоциите си, съмняваме се в това, което можем, съмняваме се дали ще се сбъднат мечтите ни, това, за което копнем, крием своята истина. Просто не осъзнаваме силата, която притежаваме. Защо трябва да живеем в съответствие с циклите на природата? Както всички знаем, ние живеем на Земята и съответно живеем с нейната енергия. Ние сме нейни деца и вървим с тези цикли, нейните. Независимо колко се опитваме да излезем от тях, да го отричаме, да се стремим да влезем в някаква синтетична реалност, истината е такава. Ако се научим да вървим с циклите на природата, ние ще се чувстваме много по-комфортно.
да спазваме дневния цикъл, да следваме годишните сезони. Какво значи това в крайна сметка? Това значи, например, ако вземем дневния цикъл, това означава да се движим спрямо него. Тоест да сме активни през деня, когато е светло, да си лягаме между 10 и 11 часа и да ставаме сутрин с изгрева на слънцето. Какво значи да се движим със сезонния цикъл? Това значи да се отваряме през пролета, така както го правят всички животни, всички растения. Лятото да бъде време за действието и да следваме процеса на затваряне през зимата. През есента пък трябва да преосмислим всичко това, което сме натрупали през последния летен цикъл, цикъл на активността и да положим семената за следващия цикъл. Да видим какво сме засели, какво сме пожънали, да преосмислим всичко, което сме постигнали и да се подготвим за един нов етап, в който да влезем в живота си. Когато се свързваме с Земята, ние не губим собствения си център. Важно е в годините, които ни предстоят, да престанем да разчитаме на неща извън нас, а да търсим силата вътре в себе си. Това, което е и темата на днешното ни събиране, да намерим тази сила, да й се доверим, да разчитаме на нея. Свързването с природата и нейните естествени ритми далеч нахвърля просто това да излезем и да прекараме няколко часа отвънка на открито, на барбекю, или просто да седнем на някоя полянка и да си четем. Това е покана да усетим същността на външния свят в всеки аспект на нашето същество. Ние буквално сме направени от почва, вода, лунни лъчи, звезден прах и морска вода, както и всичко и всяко едно нещо около нас. Тази връзка храни душата ни, предлага ни усещане за принадлежност, което съвременният живот често не успява да ни осигури. Излизането ни сред природата пряко влияе на нашата система на реакция срещу стреса. Понижава нивата на кортизол и кръвното налягане, които са, знаете, също болести на съвремието. Помага ни да преминем от предизвикания от стрес режим на тялото, борба или бягство, към състояние на релаксация, на покой. Това е от решаващо значение и за възстановяване на психичното ни здраве. Връщането към природата води и до подобрено качество на съня, намаляване на хормоните на стреса, подобрение на настроението, умствената яснота, създава ни не на последно място чувства на радост, мир и благополучие. Когато съгласуваме ежедневието си с тези сезонни цикли, приливите и отливите, нарастващата, намаляващата луна, това означава всъщност да живеем в ритъма на природата. Ако започнете с една малка промяна днес, сигурна съм, че след време ще видите как това ще промени не само самите вас, а и света около вас. Това е път на изцеление не само за нас самите, но и за цялата планета. Когато се научим да живеем в хармония с природата, ние ще допринесем за нейното изцеление, за изцелението на майката Земя. Нека поговорим малко сега за слънчевите цикли и сезоните. Ще ви споделя данни от едно интересно изследване, публикувано в изданието Proceeding of the Royal Society B, което показва, че слънчевите цикли влияят на продължителността на живота. Не само го показва, но и го доказва. Показва зависимост между средната продължителност на живота с слънчевата активност. И тя е следната. Родените в периода на спокойно слънце, т.е. когато няма активност, магнитни излъчвания, слънчеви петна и така нататък, живеят средно с 5 години повече в сравнение с хората, които са се появили на бял свят в периода на слънчева активност. По-просто казано, ако ви е провървяло да се родите в период на спокойно слънце, имате шанса да живеете няколко години по-дълго, около 5 да речеме.
В това изследване става дума за 11 годишен слънчев цикъл с максимум слънчева активност, когато броя на мощните изригвания и геомагнитните бури е голям. То е направено върху 8500 души, по-скоро върху данните за тях, от две различни норвежки населени места в периода между 1676 и 1878 година. За тези периоди те са имали данни. И се оказва, че високата слънчева активност в периода на бременността на майката и при раждането на детето снижава продължителността на човешкия живот с 5 и повече години, основно при момичетата. Интересно. Механизмът на това явление все още не е понятен. Не е ясно дали той се наблюдава и в съвременни условия, продължават да се правят проучвания, но едно от възможните обяснения е разрушаването на фолиевата киселина под въздействието на ултравиолетовите лъчи, чиято интензивност нараства в периода на повишена слънчева активност. Известно е, това със сигурност се знае, че пониженото ниво на фолиева киселина увеличава заболеваемостта и смъртността в детска възраст. Това е причината ние да приемаме фолиева киселина, когато сме бремени. По този начин Слънцето, неговата активност е повлияло косвено върху здравето и продължителността на живота на тези жени. И така, циклите, които определя Слънцето за нашата планета, са известни като сезони. Всички ги знаем. Пролет, лято, есен, зима. Те не са просто промяна на времето навън. Те са и вътрешни състояния, през които преминава всичко живо, включително и ние. Всеки сезон има своя урок, своя ритъм, своята покана към нас и към всичко живо. Пролета означава раждане и движение. Това е моментът, в който нашата енергия тръгва нагоре и навън. Сега е време за идеи, за импулс, за ново начало. Какво ни се случва обаче психоемоционално? Имаме желание за промяна. Всеки един, можем да си го признаем с ръка на сърце. Изпитваме нетърпение. Кога ще започнем това? Кога ще покажем онова? Затова нека да започнем да се движим, да планираме, обаче без да се насилваме. Нашата сянка усеща в този период раздразнителност и чувство на задържане. Задържани сме от обстоятелства, от самите нас най-често. Следващия период е лятото. Лятото е период на разширяване и свързаност. Това е кулминацията на енергията. Всичко тук е в израз, в контакт, видимо, показно. Какво ни се случва психоемоционално? Изпитваме радост, отворени сме, готови сме за общуване, търсим го. Време е да споделяме, обаче да внимаваме с границите. Нашата сянка в този период усеща прегаряне и разпиляване. Есента символизира прибирането и оценката. Това е сезона на равносметката, така го запомнете. Време е да отделим същественото от несъщественото. На психоемоционално ниво получаваме изострена чувствителност, изпитваме тъга, но в същото време яснота. Наясно сме с нещата. Сега също обаче е и време да пускаме и да подреждаме нещата. Нашата сянка усеща привързаност към старото, носталгия, опит да задържи. Зимата е периода на покой, както всички знаем, но и на дълбочина. Погрешно го схващаме като застой, а това всъщност е съхранение. Време е за тишина, време е за възстановяване. През този период ставаме интровертни, всички знаете, търсиме повече да сме вкъщи, затворени, търсим мъдрост, познание. Сезонът е добър да се вслушаме в себе си и да презаредим енергията си. Нашата сянка усеща страх и изолация. Земята тук е много важна, защото тя е центъра и стабилността между сезоните. Когато живеем в конфликт с сезона, тялото ни го показва. Когато се движим в ритъм с него, имаме повече енергия, яснота и сме спокойни, в крайна сметка. Например, пролетта, когато имаме застой през нея, изпитваме напрежение. А ако през зимата усещаме и си казваме непрекъснато трябва, усещаме изтощение. През лятото, когато не поставяме граници, можем да прегорим. Нека сега да погледнем детайлно обаче всеки един сезон. Пролетта.
е сезонът на прехода, казахме. Баланс между Ин и Ян. Пролетта отговаря на елемента дърво. Емоцията, която свързваме с този сезон, е любов, а основната тема е растеж и посока. Ако трябва да разгледам пролетта като първия сезонен цикъл, то тя е свързана с изгрева като време, нарастващата луна като лунна фаза, девицата като архетип и фоликуларната фаза като женски цикъл. Според традиционната китайска медицина, органите в сила през пролетта са черен дроб и жлъчка. Така че пролетта е времето за пречистване. Не е януари, нито по-рано през годината, нито февруари, нито след Коледа. Това е момента, в който тялото ни иска да отделя. Това нещо правим всъщност и с домовете си. Искаме да разчистим нещата, да си създадем малко повече пространство, вътре, навън. Появяват се онези чувства на надежда, на зависимост. Момент само. Нещо се случва. Така, значи, появяват се чувствата на, казахме, на надежда, на възможност, на желание за нов растеж. Но от друга страна е добре да сме наясно и с емоциите, които свързват органите, които споменахме в традиционната китайска медицина, с емоциите. Емоциите са гняв, негодование, разочарование. Така че може да има неизразени чувства, които са били в латентно състояние през зимата. Дори самите ние може да не сме били наясно с тях, но сега се появяват, докато сме в този преход. Хубаво е да създадем малко пространство в себе си, да ги разберем кои са тези чувства, да ги приемем и да ги изкараме навън. Няма нищо лошо в гнева, например. Гнева е една здравословна и движеща емоция. Тя ни помага като изчистване на пътищата. Така че просто намерете начин да го пуснете по здравословен начин. Воденето на дневник, например, ми идва сега на първо четене. Пролетта носи динамична, оптимистична, външна ян енергия. Става дума за това, че трябва да се предприемат действия. Ето защо и през пролетта тялото ни иска да се движи повече. Ако говорим за упражнения, имайте предвид, че трябва да изберете нещо, което наистина искате да правите, а не неща, които смятате, че са много готини и че трябва да ги правите. Това са неща, които вътрешно трябва да усещате, че настроени сте към тях, просто искате да се занимавате с тях. Пролетта ни казва да цъфтим и да блестим. Също ни карат да споделяме всичко, което произвеждаме, творим, създаваме. Да преминем към лятото. Лятото е свързано с огъня, с органите сърце и тънко черво. Основната емоция е радост, а основната тема тук е свързаност. Втория сезонен цикъл се свързва с обед, като обедно време, дневно време, пълнолуние като лунна фаза, майката като архетип и овулацията като женски цикъл. Лятото е най-любимия ми сезон. Това е време за пълен разцвет, най-пълният ян. Това е момента, в който инерцията се изгражда напълно. Ние сме тук, забавляваме се, радваме се, щастливи сме и обичаме да играем и да сме навън. Да бъдем игриви сред природата и да се наслаждаваме на светлината, над хубавото време, на приятелите, на всичко около нас. Много хубаво нещо, което можете да направите през този сезон е да опитате, ако не сте били на какаова церемония, сега ми идва тази мисъл, какаото е нещо, което е много силно свързано с сърцето и затова е много подходящо за лятото. Но говорим за истинско какао, разбира се. Намерете, има и в София, има и по целия свят какаови церемонии. Прикарайте известно време там, танцувайте, правете весели, правете свободни неща, чувствайте се освободени. Бъдете диви просто, бъдете свободни, лято е.
Друго нещо, което може да направите, да излезете навън и да ходите боси. Защо? Защото Земята е заредена отрицателно, а всичко, което използваме, голяма част от технологията е заредена положително. Така че, когато стоите боси на Земята, това на практика отнема всички тези положителни иони, освобождава ни от тях, изчиства енергийното ни поле и това е научно доказано. Заземяването е научно доказано, то изчиства енергийното ви поле. Много е полезно. Така че особено хората, които работят в къщи, така както аз правя на своите компютри, много е хубаво да го правим това нещо и да го правим и с децата. Аз, честно казано, го правя от почти края на май месец до почти края на юни месец. Рано сутрин излизам боса и ходя навън по тревата. Също досека с водата, с морето, с океана. Ами наобщо казано, лятото е време за почивка, радост, приключения, пътешествия, забавления, всичко, което ни харесва на нас, жените. Есента, тя е свързана с елемента метал, а водещите органи са дебело черво и белите дробове. Емоцията е тъга. Винаги тъгата, запомнете, се свързва с белите дробове, а основната тема през есента е пускане. Този цикъл от този сезонен цикъл по-скоро е свързан с залеза като част от деня, нарастващата луна като лунна фаза, мага или мъдрата жена като архетип и лутеалната фаза като женски цикъл. И сега, когато стигаме до есента, всичко започва да се събира, да се складира. Знаете какво правим? Консерви, събираме реколти, подготвяме се за зимата, най-общо казано. Но и това е времето, в което трябва да седнем и да си направим самооценка. Да преосмислим всичко, което сме натрупали по време на последния летен цикъл, да положим семената за това, което искаме да се случи през следващия цикъл. Да се насочим към нов етап, да решим, да изберем на първо място какъв да бъде той и след това да му положим семенцата, които ще посеем през зимата, ще ги обгрижваме, ще им дадем добри условия, за да може през пролета те да поникнат и да дадат добра реколта през лятото. В есента преобладава и енергията, забравих да ви кажа, така че това е женска фаза на годината, както и зимата. Много добър период е за практики, свързани на първо място с благодарност и изобилие, но също за практики, свързани с освобождаване, пускане, прекъсване, стари връзки, стари модели, стари приятели, стари емоции, всичко, което е остаряло, можете да го пуснете сега. Зимата е свързана с елемента вода. Преобладаващата емоция е страх, а основната тема е съхранение. Това е последния сезонен цикъл, който се свързва с полунощ като време от част от деня, тъмната луна като лунна фаза, старицата като архетип и менструацията като женски цикъл. Зимата е процес на затваряне, събиране навътре, време е да преоткрием себе си. В този момент вие трябва да сте в пещерата в зимен сън. Това е, което всъщност иска нашето тяло. Органите, свързани с зимата, са бъбреците и пикочния мехур. Време е да презаредим бъбреците. Те са нашите батерии. Запомнете го. Ако наистина искате да ги заредим, трябва да вървим бавно, да се щадим, да си почиваме повече през този сезон. Разбира се, това, че сме в зимен сън, не означава, че не трябва да правим нищо. Просто трябва да се щадим, да го правим по-бавно, да действаме спокойно. Все още можем, разбира се, да започнем нещо през зимата, ако такава е ситуацията, че трябва да започнете сега. През този сезон много интересно е, че притежаваме онази мъдрост, какво е зима. Знаем, че трябва да го правим с по-бавния темп. Това, както споменах, е отново, женска фаза на годината, но зимата е най-дълбоката фаза, най-тъмното време. Както вече ви казах, ние сме в метафорична пещера. Началото на месец февруари, 1 и 2, е точно средата между зимното слънцестояние и пролетното равноденствие. Това е първото раздвижване. Има малки признаци, че Земята започва да се разбужда. И същото се случва и вътре в нас. Не знам дали сте забелязали, февруари месец започва нещо в самите нас да се разбутва, да се раздвижва, започваме да искаме да се проявяваме.
И след това, докато продължаваме да се развиваме, продължаваме бавно да излизаме от пещерата, за да достигнем до пролетта, до пролетното равноденствие и отново да завъртим колелото на слънчевия цикъл. Толкова за слънчевите цикли. Нека поговорим малко сега и за лунните цикли и женските кръгове. Лунният цикъл, всички знаем, има 4 периода. Новолуние, първа четвърт, пълнолуние и последна четвърт. Това е цикълът, с който древните култури някога са живяли много тясно свързани. Ако Луната влияе на приливите и отливите, тогава, след като ние сме между 60 и 80% най-общо казано вода, със сигурност мислите ли, че Луната не ни оказва влияние? Не знам дали това е доказано или не, но всички забелязваме промените в нас, в животните, в децата, във всяко едно нещо около нас. И мисля, че когато имаме съзнание за това и знаем как да се грижим за себе си или да създадем някакъв ритуал около това, като например да се къпем, да се пречистваме около пълнолуние, да започваме нещо ново на новолуние, това всъщност е една много важна връзка. По време на новолуние всички знаем момент за ново начало, точно както излизането от зимата и преминаването към пролетта. Сега е времето да засадиме семена, да създадеме намерения. И така, какво искате да засадите вие в тази тъмна почва? Какви намерения имате за следващия месец? Правете го всеки път, на всяко новолуние. Сигурна съм, че ще видите резултатите. В моментите, в които Луната започне да нараства и когато се напълни, тези семена ще са пораснали и ще са готови за жътва. Защото пълнолунието се свързва с прибиране на реколтата и с нещата, които се реализират. След това виждаме как отново Луната започва да намалява, енергията ни съответно също. Пълнолунието е време, в което обаче трябва да се замислим и за това, от което искаме да се откажем, за това, което вече не ни служи. Да, събираме реколтата, празнуваме постигнатото, но в същото време, нека да видим честно, да си кажем, това не се получи. Какви са уроците? От какво трябва да се отървете? Можете да се отървете от него както сега в този момент на пълнолунието, така и през цялата последна четвърт на Луната, докато Луната намалява на небето. Това е период, в който можем да изпълняваме различни ритуали, свързани с освобождаване. Мисля, че сме загубили връзка с всички тези цикли. Не знам вие на какво мнение сте. Загубили сме и нашата свещена женска връзка. Едно време жените са почитали тези цикли. Интересното за менструалния цикъл е, че повечето от жените са кървили по традиция около новолунието и само няколко от тях по време на пълнолуние. Обикновено тези около новолунието са се събирали заедно в палатки, отделени от останалите, а тези, които са кървяли около пълнолуние, са били почитани като знахарки и лечителки, защото те са се грижили за тези жени, които са били в палатките и които са кървяли по новолуние. Ако цикъла ви е по новолуние, овулацията, всички знаете, ще е около пълнолуние, когато всичко е като едно пръсване, излизане навън. Сезоните следват същия модел. Новолунието е зима, първа четвърт настъпва през пролетта, а след това имате пълнолунието, което е лято, и есента е последната четвърт, която ни връща отново към новолунието. Ето го завъртането на колелото. Нашия менструален цикъл следва точно същия модел. Така нашия цикъл се разглежда като зима, а времето на овулация ще бъде съответно лятото. Не гледайте на менструацията като на проклятие. Ако наистина разберем, че този дълбок цикличен модел в нас не е напразно тук, ще разберем, че няма нищо странно, нищо неестествено в нея. А ако работим с сезоните на природата като основа и след това имаме тези малки мини цикли на Луната, а също и нашия менструален цикъл, всичко ще видите как тече плавно, естествено, природно. Нека да обърнем малко внимание и на женските кръгове. Женските кръгове съществуват от много древни времена във всяка една култура. Те са най-старите форми на социално взаимодействие. Нормално е да се събираме, да споделяме истории, да си предаваме мъдрост край огъня. Това е в нашото ДНК.
Тези кръгове са едно излизане от ежедневието с отговорности. Те се провеждат безопасно, на уютно място, където всяка част от нас, всяка наша истина, всяка наша изповед е добре дошла. Сесиите могат да се състоят от медитация, дискусии, движения, танци, водене на дневник, визуализации, настройване на намерение, много, много, много неща. В зависимост от конкретната лунна фаза можем да впрегнем и нейната енергия, за да отбележим чувствата си или пък да засадим семена, да освободим блокажи и така нататък. Всички, признайте си, имаме нужда от момент просто да бъдем, за да придобием яснота. И какво по-хубаво нещо от това да имаме огледало до нас. Жена, която абсолютно ни разбира, с която да споделим, дори да стоим просто е така в тишина. Това е магията на свързаността. Това е магията на еднакво мислещите жени. И така, дойде момента да ви се представя коя съм и какво правя днес тук с вас. Както разбрахте, казвам се Фани. От дълги години се занимавам с духовна, невидима страна на живота, с езотерични практики. Корпоративният свят ме накара още преди около 30 години да потърся бягство и спасение в простите и естествени неща. Гарантирано това е най-силният начин да се пребори стреса. Аз ви го гарантирам. Също и да се върнем към своята същност, към истинското си аз. Преди няколко години създадох сайта, който виждате, ето този тук, Фанiterия. Там има много интересни четива, също има и практики, има и хора, които споделят, че тези практики са им помогнали в едно или в друго отношение, но аз съм пристрастна, така че оставям на вас да оцените. Още веднъж повтарям, сайта е fanitria.com. Покрай, не знам, сигурно хилядите книги, които съм изчела и многото семинари, на които съм била, започнах да се запознавам и да дискутирам с хора, които практикуват едно или друго нещо, като почнете от източни практики, философии, шаманизъм, древни религии, неопаганизъм, ангелски терапии, християнска духовност. Много, много, много неща, за да стигна до корена, до истината, която според мен е, че в крайна сметка всичко ни води назад, към връзката ни с природата и честната и жива връзка с самите нас, ежедневно, ежеминутно, ако искате. Да, имам дипломи, сертификати за тези, които се интересуват. Но за мен най-голямата диплома е признанието, което идва от хората, за това, че с нещо съм ги променила към по-добро, че с нещо съм допринесла за развитието им, или сме сбъднали някоя тяхна мечта заедно, или сме постигнали напредък в нещо, за което те не са се и надявали, че ще имат напредък. И ви гарантирам още нещо. Всичко се случва бавно и спокойно, с естествения за всеки човек ритъм, с най-точната за него мотивация, с най-правилната за него цел. Както обичам да казвам, всичко, което желаете, е възможно да се случи. След малко ще ви дам и възможност за въпроси, а сега един мъничък подарък от мене за вас. Това е една кратка практика. Настройте се, за да се свържеме с пролетта. Така, седнете някъде, където няма да бъдете обезпокоявани, няма да ви отнеме повече от 5 минути. Ритуалът се казва събуждане с пролетта. Така, затворете очи, поемете бавно въздух и издишайте дълго. Представете си, че във вас има семенце, което е чакало точно този момент. Вдишайте и издишайте. Вдишайте и издишайте. Вдишайте и издишайте. Вдигнете ръцете нагоре. Представете си, че сте едно дърво и изправяте клонки, т.е. вашите ръце към слънцето. Изправете ги нагоре
Раздвижете раменете. Нежно разтегнете тялото си настрани. Представете си, че вятъра леко ви подухва и вие се местите от едната посока към другата. Вдишайте дълбоко. Издишайте. Освободете напрежението. Кажете си, нищо в природата не се насилва да расте. То просто следва светлината. Вижте светлината на слънцето през затворените си клепачи. Запитайте се тихо. Какво в мен е останало от зимата? Кое е това нещо, което вече не ми служи? Представете си как го оставяте зад себе си. Представете си как почвата около вас се разрохква. Става пухкава, пръхкава. Поставете ръка на сърцето. Намислете си за намерение, желание, цел, която искате да случите. Не бързайте, дайте си време. А сега си кажете, тази пролет позволявам на нещото, което искате, да порасне в живота ми. Не се насилвайте, не си създавайте натиск. Само си дайте позволение. Вдишайте, издишайте. Дишайте, издишайте. Дишайте, издишайте. Кажете си, аз живея с природните цикли. И когато природата се събужда, аз също се събуждам, заедно с нея. Това беше нашата медитация, нашата практика за свързване с пролетта. Надявам се, че ви е харесала. Сега моята изненада за вас. Това е програмата Аз живея с природните цикли. Всичко, за което говорихме днес. Ритъмът, сезоните, вътрешните цикли. Това не е просто теория. Това е начин на живот. И точно от това се роди моята идея да създам програмата Аз живея с природните цикли. Хората, с които си говоря и които мотивирам, ежедневно ме питат, добре да е, всичко това звучи супер, но как да го направя практически? Знаеш колко е натоварен деня ми, знаеш колко отговорности, колко задължения имам. Вечер съм толкова изморена, че нямам време дори да прочета 2 страници. Ти искаш да ме занимаваш с някаква програма. Отговорът е следния. Когато започнете да прилагате програмата, сами ще започнете да усещате кога е време да действате и кога е време да си почивате. Ще разберете защо понякога нямате енергия и как да работите с това, а не срещу него. Ще придобиете яснота и посока, също и чувство за принадлежност. Програмата може да се изпълнява от всеки, който търси близо с естествените природни цикли, който търси спокойствие и движение в хармония с всичко около себе си и най-вече със самия себе си. Казахме в началото връщане в себе си.
Тя е създадена изцяло онлайн и за ваше удобство можете да се движите със своя собствен ритъм по нея. Без напрежение, без срокове, без бързане. Купувайки я веднъж, тя остава ваша завинаги. Имате достъп до нея, когато пожелаете, така че можете да я ползвате винаги. Създадена е с 40-дневна продължителност, разделена е на 4 цикъла, според сезоните по 10 дни. Стартът е на 20 март. Какво включва всеки ден? 5 основни занимания. Осъзнато дишане с медитация за настройка на деня, двигателна практика, съзнателно хранене според сезона, разтягаща практика и медитация преди сън и саморефлексия с водене на дневник. Всичко това няма да ви отнеме повече от 1 час, разхвърлян в деня ви. Разбира се, когато говорим за нещо ново, трябва да знаем и какви ползи и резултати да очакваме. Закупувайки тази програма, на първо място ще се свържете отново със своята душа. Защото връзката с Земята ни свързва директно с вътрешната ни същност. Ние сме неотменна част от Земята. Тя е нашата майка. Ще разберете повече за архетипа на Земята, на майката, на женствеността и ще започнете да го прилагате в живота си. Когато игнорираме законите на природата и се отдалечаваме от нея, ние се отдалечаваме и от нашата същност. Така тук ще имате шанс отново да се преоткриете, да разберете какво ви прави щастливи, какво ви носи радост, какво ви прави цялостни. Ще изследвате природните елементи като аспекти на вашата душа. Ще пренастроите и хармонизирате нервната си система, ще получите по-силно разбиране и ще можете по-добре да регулирате емоциите си. Ще започнете да чувате и проявявате вътрешната си мъдрост и интуиция. Ще култивирате по-силна връзка с мъжкото и женското си начало. Това звучи ли ви като завръщане към вашето изконно аз? Ако това, което чухте днес, ви докосна, ако усещате, че е време да живеете по-истински, по-синхрон със себе си, ще се радвам да ви видя в програмата. Природните цикли не са нещо, което ние създаваме и нещо, което ние трябва да контролираме. Това е нещо, което можем да слушаме, а когато наистина започнем да живеем с тях, животът ни ще се превърне в движение с ритъм, а не в постоянно усилие, защото ние не сме отделени от природата. Ние сме просто нейно продължение. В нас има пролет, има лято, което разцъфтява, има есен, която пуска, има зима, която съхранява и отново пролета, която започва всичко от начало. Когато спрем да се сравняваме и започнем да се вслушваме в себе си, разбираме, че няма закъснял сезон. Има само нашия собствен ритъм. И днес нека да си позволим да живеем заедно с него и в него. И така, благодаря ви за това, че изслушахте всичко. Сега е време за малко въпроси. Виждам, че в чатбокса има въпроси. Нека да видим какво питате. Секунда да се опитам да се върна. Да, ето така. Здравейте отново. Така, нека да видим първият въпрос, който виждам тук в чатбокса. Момент, те са го разпечатали. Момент. Всъщност въпросите са доста. Аз ще започна от ето този, който ми попадна пред очите, защото е с по-дълъг текст. Той е от средата. Така, слушах внимателно нещата, които споделихте за менструалния цикъл на жените. Аз наблюдавам следното. Преди години, когато живеех на квартира с квартирантките ми, кървяхме почти винаги заедно. А сега от 2 години работя в офис с още 2 жени и тук се случва същото нещо. Не съм забелязала по кое време на луната е, но нормално ли е и на какво се дължи? Така, абсолютно нормално. Няма нищо страшно, няма нищо странно в това. Това е така наречения менструален синдром.
Има един ефект на Маклинтък, мисля, че беше, Марта Маклинтък, която се е взела с, или ефекта на френския бордей се казва още, защото е наблюдаван първо там през 70-те години на миналия век. И наистина се наблюдава точно същото нещо, че жените, които са работили в този бордей, цикълът им е по едно и също време. И тази Марта Маклинтък се взема да го изучава това явление и стига до извода, че това се дължи на отделените най-силно феромони точно по един и същи период, който кара всички останали жени да отделят и своите и така се синхронизират циклите им. Сега, ако слушате съвременната наука или се опитате по някакъв начин да проучите въпроса, съвременната наука ще ви каже, не, това са митове, няма такова нещо, нищо не е доказано и така нататък, но в действителност е така. Изследванията все още продължават, дори започват вече на някаква нова фаза, която включва и изследване на влиянието на лунните цикли. Забележете, лунните цикли върху женския менструален цикъл, нали, всички тези феромони. Несъмнено, има психологическо въздействие, има въздействие на социалната среда, има и биологичен момент в това да се синхронизират циклите на жените, когато живеят или пребивават по-дълго време на едно и също място, независимо дали това е офиса, дали това е квартирата ви. Да, това е така и наистина е. Доказано е. Нека да погледнем още един въпрос, защото виждам, че времето ми приключва. Между другото, обещавам, на всеки един въпрос ще бъде отговорено писмено. В отговор, който ще изпратя на този вебинар, долу в самото тяло на имейла, ще включа всички въпроси, така че всеки от вас да ги вижда, въпросите и отговорите, защото може някой в момента да не му е хрумнало да зададе въпроса, пък да това нещо, което ще прочете, да му бъде от полза. И така, още един въпрос, който е от края. Здравейте, интересувам се от програмата. Аз не живея в България. Няма как да посещавам събиранията на женските кръгове. Мога ли да се запиша в нея и задължително ли е започването сега от 20 март? Така, здравейте, Саня. Всъщност можете да започнете програмата по всяко едно време, когато решите, но разбира се, най-добре е да започнете от пролетта, защото това е естественото начало на самата програма, а пък, както и вече казахме, пролетта е времето за нови начинания, нови дела, всичко ново, така че ако имате възможност, започнете я сега. Ако не, можете да я започнете от лятото, от есента, от когато всъщност решите. По отношение на женските кръгове, аз просто говорех за женските кръгове. Самата програма е изцяло онлайн, нещо, което е много добро, защото всеки от вас може да я прави от когато реши да започне със своето собствено темпо. Имаме група в Telegram, бих могла да направя и група в Viber, ако има желащи. А пък какво ни пречи, разбира се, да си направиме и женски кръг, да се видиме на живо и да всички тези неща, за които говорих, да ги изпитаме от първо лице. Нищо лошо в това. Така че можете да се включите, когато пожелаете. Това, че не сте в България, няма абсолютно никакво значение. Заповядайте, когато решите. Можете да влезете на сайта ми и там в отдел, в таб предложения, ще я видите самата програма. Също имате и линкове в поканата, която ви изпратих на имейла, така че имате много начини за достъпа. Най-малкото можете да ми се обадите или да ми пишете на моя имейл. Това е, милички. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен през този един час. Благодаря ви за въпросите. Благодаря ви за милото присъствие. И надявам се да се видим скоро в програмата. Целувки!